24-годишната Христина Пенева завърши на 23-то място при жените в полуфинала от Световната купа по скокове на батут, която се проведе в морската ни столица. Националката ни постигна второто си най-добро класиране в елита на подобен форум, като преди това тя има 9-то място. С този резултат възпитаничката на треньора Станислав Стоянов успя да спечели точки за олимпийската ранглиста, валидна за игрите в Париж, като квота за най-престижния спортен форум и скоковете на батут могат да вземат най-добрите 8 при мъжете и жените от предстоящото световно първенство в Бирмингам през месец ноември, както и сумарния резултат от представянето на общо 5-те световни купи, едната от които приключи във Варна. Това състезание беше наистина силно. Аз този път се умях да изляза по-спокойна и да представя моята комбинация по-уверена, но със сигурност имам още какво да усъвършенствам. Не, няма да променяме нищо по сложността и като цяло по програмата. Ще си заложим на тази комбинация, която е. Конкуренцията със сигурност е много подготвена на всички състезания, не само тук, през цялата година, и битката е много тежка. Битката е всъщност не само за медалите, но и за олимпийска квота. Ти каза, че не мислиш точките, обаче ви предстои световно първенство. Да, със сигурност гледам да не се фокусирам върху точките за олимпиадата. В това просто да правя максимално най-доброто, което мога, което съм тренирала. И оттам се надявам всичко да си дойде на мястото и да сбъдна моята мечта, да събера нужните точки за олимпиада. Вариант квота от световно? Не е изключен, но ще е много тежко, защото там само финалистите вземат квоти и ще е много трудно, но ще се борим. При мъжете Мариан Михалев също изигра силно едната от двете си заложени комбинации и получи много добра оценка – 57,230 точки, която му отреди 34-то място в крайното подреждане. Мога да кажа, че съм много доволен от моето изпълнение, особено на първата комбинация, понеже това може би е най-добрият сбор, който съм направил от купите за тази година. Може би, все че не съм сигурен точно. Доволен съм още, много работа вътре да се работи по нея. Имам доста груби грешки на някои места, но живот и здраве ще се изчистят до световното първенство. За тази световна купа колко време тренирахте в залата или при вас процесът е целогодишен? Ами, при нас процесът е целогодишен, понеже ние сме от купа в купа и нямаме много време за почивки. И като цяло не сме след Америка, световната купа, която беше, не сме спирали подготовката си за Варна. Като за мое чудване, на тази купа бях, може би, най-спокоен от всички други купи, отпуснат, т.е. не съм се притеснявал или нещо от родната публика или от хората, които са дошли да ни гледат. Просто едно разконцентриране може да ти коства цялото съчетание, наистина. Максим Ангелов и Мартин Димитров завършиха и двете си изигравания, но оценките от 54,720 точки и 54,580, които получиха, не успяха да им гарантират участие в полуфиналите, защото конкуренцията при мъжете бе изключително силна. Ангелов завърши 49-ти, а Димитров се нареди 51-ви. Да. Доволен съм от предните купа, направих по-добър сбор от... направих по-голям сбор, защото... Скочих по-трудна комбинация. По-високо мисля, че скочих по-добре. Първата комбинация беше с цяло сигурност, да скоча първата комбинация, втората просто да... подготовка за световното. Просто аз няма да мога да взема точки за тази олимпиада. Аз съм подготвен за другата. И сега ми е по-важно скоча на световно, колкото може по-добре. Ще направя най-добрата от себе си, за да взема точка за другата олимпиада. На 17. Смятам, че показах може би 90% от това, което мога да направя. Много добро представяне направих, по мое мнение. Това, което съм работил по време на тренировки, го показах тук. Ще търсим със сигурност по-голяма височина, ако е възможно. Моето изпълнение е добро. Аз ще участвам на световното първенство в по-долната възраст 17-21, така че там ще съм конкурентен. Мисля, че това ми е най-доброто представяне на световна купа и това е най-добрият резултат. Ами, разбира се, треньора е най-важен. Аз неговата реакция следя най-скъсо и когато той каже, че е доволен, тогава всичко е наред. Също така майка ми беше тук, така че тя беше на второ място за реакцията.
Така България приключи домакинството си на Световната купа по скокове на батут във Варна с най-добро класиране на Христина Пенева, която завърши на 23-то място в полуфинала при жените. Не вижте, за първи път не имаме полуфинал на една от купите преди години на Мариан Михалев. Сега и при дамите, при жените, мога да кажа Христина Пенева. Тя се класира на полуфинал, което дава възможности да спечели повече точки за класиране за Олимпийските игри за година в Париж. Мога да кажа, че само преди две седмици имахме един сериозен турнир в Русия, в новата зала, която ремонтирахме заедно за спортния клуб и с помощта на Министерството на спорта с финансирането. И там видяхме състава, който ще участва на Световното първенство. Това са 15 спортисти от малките юноши и младежи и двама мъже, т.е. една жена и един мъж при сеньорите. Аз съм оптимист за това първенство, тъй като наистина бяха в много добро състояние децата и вярвам, че ще постигнем успехи. Като казвам успехи, ние през последните години на световни първенства винаги я впечатлим по 1-2-3 медала. Вярвам, че и сега ще успеем. За сега Пенева има точки. Някъде по наши изчисления се явява около 19-то място. Ако тя премине още 4-5 места напред, има сериозни шансове за участие в Париж до година. И имаме две световни купи следващата година в Баку и в Германия през февруари и март. Ако тогава тя наистина попадне отново на полуфиналите, чакаме, че се класира за Олимпиада, което ще бъде нещо наистина добро за нашия спорт. Тъй като вие може би знаете, ние сме по-новите спортове, но като имам предвид как се работи в клубовете най-вече, в национален отбор, тези резултати ще дойдат. Добре, като казахте световни купи, България трябваше и следващата година да бъде домакин на световна купа, но... По всяка вероятност ще я премесим 25-та година, тъй като следващата година има 6 световни купи, от които всички участници ще бъдат... Усилията ще бъдат насочени към двете квалификации, а в другите световни купи няма да има такова масово участие, което ще не затрудни. До Олимпийските игри остават само три престижни състезания, в които могат да бъдат спечелени точки за Париж. Това е шампионатът на планетата през ноември в Бирмингам и две световни купи в Баку и Котбус, Германия през 2024 година.